Ay, tío, pándole. Отбелязването на Архангелова войнишка задушница. Ladies and gentlemen, welcome to the commemoration of Saint Archangel's All Souls Day. The national anthems of the Republic of Macedonia and the Republic of Bulgaria. Внимание за посланника на Република България в Република Македония, негово превъзходителство господин Иван Петков. Ladies and gentlemen, may I have your attention for the ambassador of the Republic of Bulgaria in the Republic of Macedonia, His Excellency Mr. Иван Петков. Уважаеми постоянен секретар на Министерство на отбраната на Република България Николай Милков, уважаеми контр-адмирал Гагашев, заместник командващ на Обединените сили на Република България, уважаеми представители на Министерството на отбраната и на армията на Република Македония, почитувани отец Яков, уважаеми госпожи и господа, събрали сме се по повод на Архангелска задушница. Основавайки се на нашата вяра в безсмъртието на душата, на задушница се стремим да запазим връзката с онези,
които са напуснали земното и са се преселили във вечността. По стара българска традиция на Архангелова задушница това особено силно се отнася за паметта на падналите войници и офицери, поради което днес сме тук на военното гробище в Ново село, където са положени десетки български войни. Нека използваме този повод да си спомним с почет и за всички останали, които са загинали по време на отминалите конфликти, без разлика на тяхната вяра и народност. На този тъжен спомен трябва да ни подсеща за жестокостта и трагедията на войните и да ни възстановява да търсим взаимно разбиране и по-добро бъдеще, работейки всички заедно за доизграждането на Обединена Европа. Honorable State Permanent Secretary of Ministry of Defense of Republic of Bulgaria, Николай Милков. Honorable Rear Admiral Gagashev, Deputy Commandant of the United Bulgarian Forces. Honorable Representatives of the Army and the Ministry of Defense of the Republic of Macedonia. Honorable Father Jakub. Honorable ladies and gentlemen, we have gathered together on the occasion of the Saint Michael, the archangels all preserve the connection with those who left the earthly and went to the eternal, according to pertinent to the memory of the fallen officers and soldiers. This is the reason why we are here today at the military cemetery in Novo Selo, whose dozens of Bulgarian warriors. Ваше превъзходителство, господин посланник, уважаеми представители на Министерството на отбраната на Република Македония, господин адмирал, уважаеми отци, дами и господа, съществува отдавнашна традиция, съгласно която народите навсякъде в Европа по това време на годината отдават почет към героичната саможертва на тези, които дадоха живота си за благородната кауза на родината. Важна част от тази традиция е чествания да се правят не само в настоящите граници на държавите, а навсякъде, където войниците почиват в мир. Това е един забележителен сигнал за помирението между европейските страни, особено след Втората световна война, след столетия на войни, които са разкъсвали нашия континент, свидетелство за зрелостта на нашата евроатлантическа цивилизация, но също така и международно задължение за всички нас и стандарт, който проистича от конвенции на ООН и други правно обвързващи документи. Дами и господа, за мен е чест вие да сте тук днес с нас и за да отдадете вашата почет към героите. Въпреки, че ние им дължим цялото си уважение, то никога няма да достигне и ще остане несъизмеримо с величието на техния подвиг. Трябва да признаем, че поради историческите турбуленции в нашия регион, в нашата част на Европа, ние все още трябва да догонваме високите стандарти за това как да се грижим за нашите военни гробища, за да можем да доведем тук и младите поколения, за да могат те да разберат славата, но и грешките на историята, за да не позволим раздорите да се появяват отново и най-важното да не позволим в бъдеще нови войни в Европа. Благодаря още веднъж за вашето присъствие тук. And here is the English translation.
Отче Яков Киев, започнете ли служба? Господи, помилуй. За благочестивиот и Христолюбив православен народ наш, за нашите држави, Република Македонија, Република Бугарија, и за сите православни христијани на Господа да се помолиме, и од престол на Господа на славата да се помолиме на Господа, за оние што плачат, страдаат. На Твоите слуги, зашто сите на чедата Божи, на сите православни христијани, да ви се прости секој прегрешение, волно и неволно. Господ Бог да ги насели нивните души, каде што почиват праведниците, да се помолиме. Господи, помилуй. Боже на духовите на секое тело кое што смртта си уништили дјавол. Чен спомен вечен спомен. Република България в Република Македония, да ти имам пет. The first grant is from the ambassador of the Republic of Bulgaria, the Republic of Macedonia, Mr. Ivan от началника на отбраната на Република България, генерал Симеон Симеонов. Read from the Chief of Defense of the Republic. Read from the General Consulate of the Republic of Bulgaria in Bitola. Венец от посолството на Руската федерация в Република Македония. Arrived from the embassy of the Russian. Искам няколко думи на благодарност. Изключително бях тронат от това, че ние се събрахме, почетахме паметта на българските герои. Благодаря ви много за участието. Каня ви да се на чаша вино и на хапка погача и след това в ресторанта в Ново село всички гости заедно да почетем паметта на загиналите герои.
I will express. Ама не знам. Няма да се направи. Не, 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 не,